are Bulgaria. That's what you have to drive. No more Mercedes-Benz. Mercedes-Benz is for suckers. This is the new machine of the smart car. Let's make a promotion. Come. I just bought this car. I sold one of my golden cufflinks. Это такое называется болгарское. Okay, you see, look at this. Now I'm gonna go inside. На болгарски. Съжалявам, че забравих защото тук в Америка само на американски приказвам, но всички в България ще карат такава кола. Като влязете в моята партия, на простаците, ако си циганин, ще караш такава кола. Трябва да си циганин. Ако си циганин, безплатна кола. Раздаваме за всички цигани в България. Запишете се в нашия канал и ще получите. Ето, мерси. Чао!